официално отвори врати вторият пункт на медико-диагностична лаборатория Кандиларо в Добрич. Той се намира на улица Отец Паисий 13. Лабораторията извършва широк спектър от качествени и количествени медико-диагностични изследвания във всички области на медицината. Част от предлаганите изследвания се извършват от партньорската на Кандиларов лаборатория Линбах, най-голямата в Германия и една от водещите в Европа. Работното време на новия пункт ще бъде от 7.30 до 16 часа от понеделник до петък, а първите пациенти, посетили лаборатория Кандиларов, ще могат да се възползват и от преференциални цени. Можем да бъдем полезни на нашите пациенти с всички медико-диагностични изследвания, които предлагаме, биохимия, хематология и всички останали кръвни изследвания. Какво трябва да знаят, идвайки при вас? Трябва да знаят, че най-важно е здравето и то трябва да бъде проследявано винаги. Доколко време предлагате и резултатите да си? Резултатите при нас излизат в същия работен ден, някои се работят по график. Какви специалисти работят за лаборатория Кандиларов? В лаборатория Кандиларов работят едни от най-добрите медицински специалисти. Използвам услугите на лаборатория Кандиларов от години, защото са професионалисти, точни, бързи, коректни и с изключително отношение към всеки пациент. Бихте ли се доверили в лаборатория Кандиларов да направят изследвания за деца? Разбира се, моето дете също използва услугите на лаборатория Кандиларов, защото са с изключително отношение, много внимателни, много коректни и ще продължа да ползвам техните услуги. Лесно ли намерихте лаборатория Кандиларов? Много лесно я намерих, съвсем случайно разбрах, съвсем случайно се оказвам тук. Идвам да питам за тестове за непоносимост към храна. Свързах се по телефона с Варненския офис, казах ми къде е адреса и се озовах. И ще можете ли тук да направите изследвания? Да, получих току-що брошура, от която да се информирам. Това, което ме интересува, е непоносимост към глутен и към млечни храни. Вътре има информация, цени, всичко, което ми е необходимо. Абсолютно всеки от Добрич региона смятам, че би се възползвал от услугите на лаборатория Кандиларов, която е позната вече в нашия град със своите висококачествени услуги, които предоставя на жителите на град Добрич с оглед на отминалата вече пандемия от COVID-19. Мисля, че една такава лаборатория би била от полза за всички наши съграждани. Доктор Манолова, изпращате ли своите пациенти тук в лаборатория Кандиларов? Да, разбира се, с удоволствие, защото лабораторията има много разнообразни изследвания, които ни спомагат за поставяне на точната диагноза на нашите пациенти. Също така са много бързи и качествени тестовете, с които стават на време и си вършим както трябва нашата работа. На време ли получавате резултат? Да, разбира се, в рамките на 24 часа дори на деня се получава резултата и вземаме решение как да лекуваме пациентите си. Налагало ли се да спорвате резултати? Не, да ви кажа, за съжаление, в други лаборатории се налагало, но в лабораторията на Кандиларов не. Много са точни и достоверни резултатите. Какво бихте пожелали на екипа? Бих им пожелал преди всичко да бъдат упорити, най-вече да бъдат здрави, това с което е свързана и тяхната работа, и да приемат всички предизвикателства с усмивка, така както са го правили до сега.